Социалните медии показват само най-доброто. Виждаш 23 годишен като изпълнителен директор, докато ти седиш с кафе по пижама. Сравняваш своето задкулисие с нечия чужда режисирана сцена. Очакванията ти за работа често не са наистина твои. Семейството говори за стабилност, училището за престиж, а TikTok продава мечтаната работа. Нищо чудно, че е трудно да откриеш собствената си гледна точка. Начертайте картата си на влиянията. Запитайте се кой всъщност пише вашия сценарий. Вие, вашето семейство и приятели или може би алгоритми. Митът за идеалната работа бързо се разпада. Всъщност не е единствен джакпот, а поредица от стъпки, които изграждат кариерния ти път. Една кариера не се изгражда в един миг. Тя е процес, стаж, първи опит, развитие и понякога промяна на посоката. Всеки етап те учи на нещо и те води напред. Една компания не е задължително да е перфектна, за да е добра за теб. Важно е да знаеш основите си. Кои ценности са важни за теб? Условия на труд, заплата, офис, придобивки са важни, но твоите ценности са тези, които решават дали наистина ще се чувстваш добре там. Вашите умения и опит имат пазарна стойност. Тя зависи от индустрията, местоположението и момента. Заплатата не е оценка на вас като личност, а оценка на ролята ви в определен момент и на определено място. Всеки носи ограничаващи убеждения в себе си. Те обикновено са гласове на страх и съмнение, а не факти. Запишете ги и проверете дали наистина са верни. Когато ги оспорите, си възвръщате контрола и енергията да действате. Растежът започва, щом комфортът свърши. Първата стъпка е трудна, но води до най-ценните преживявания. Екстремните истории вървят добре. Лесно е да се вярва, че работата е само експлоатация или чиста страст. Истината е по средата. Работата е място, където можеш да растеш и да се развиваш. Вземи лист и отговори. Какво е добра работа за теб сега? Запази бележката и се върни към нея по-късно. Дефиницията ти може да се промени с времето. Помнете, кариерата не е спринт или надбягване. Това е пътуване с ваше темпо и посока. Най-важното е да вървите по своя път. Искате ли да научите повече? Посетете сайта на проекта и разгледайте още материали.